Yes, come on, baby! Брат, сънувах страшен сън. Какво бе, да не сънува Дракула? Не, още по-страшно. Какво ти пука, бе, нали е само сън? Абе, моите сънища по някакъв път се сбъдват. Мил, в депресия съм. Всички в TikTok ме хейтят, че съм плоска като дъска. Защо не си сложи си? Ето ти нашите кукис. Охо! Не, аз ще ги подаваме, защото събираме пари за силикон. Тоест пък, сега пък силикон ли ще слагаш, брат ми? Първо, вече съм сестра. Второ, не, за Лили. О, ес! Като сложиш, ще ми ги покажеш ли? Единственото нещо, което мога да ти покажа е среден пръст. Ах, да го схъскам това пръстче. Изчезе пред Бернико, да викна майка ми. Добре, добре. Патенце, искаш да запозна с моето патенце. Оф, остави ме на мира. Писна ми да те издържам, трябва да си намериш работа. Ей, сега ще поработя върху те. Пазарите останаха сухо. Да, бе, заради мен. Ти си на сухо от мен един месец. Остави това, имам нов план как да изкараме пари. Ще крадем корабите на брат ми и ще ги продадем. Ти си стана много предвидим. Веднага ще разбера, че сме ние. Прав си. Трябва да изценираме кражба. Добре, дай това да. Не, ще ме вкараш любов. Абе, лекичко бе. Ага, стига глупостите си боксер. Аз да ти стигна да бият по главата. Добре, ай, шамарче, че ти си пържите ти гачава. Няма аз. Никали, кукис, мило, силикона ти е в кърпа бързан. О, Мило, ами как ще кажа на майка ми, ако тя разбере, ще ме убие? Не, Джули, аз ще да си слага силикон. Копирачка. Мило, Имам проблем. Човек, не, остави. точно те. Ти май много си се развълнувал. Не, такова, той, тя, аз, И то от собствената ти сестра. Ти си извътеняк. Шпек. Не, Брат, имам проблем. шпек, не, остави. Брат, не стои ме с това нещо, моля те. Хората ще помислят, че сме обърнали разбата. Точно те търси. Трябва да ти признае нещо. Да речем, че който опита от тези бисквитки, ще е леко възбуден. Колко си долен. Защо деш? Беше каден. Абе, кой е нашко закусни? Ако набих бате. No, yes, come on, baby. Идвам да те рисна. Абе, внимай как се обличаш, ще стане белята. Помислихте за Лили? Ами да, всички ни казват, че с нея много се приличаме. Какво правите? Ами, Иван ме обърка за теб и... Моля? Мисля, че той има симпатии към мен. Мило, но той е с русия скелет. Но той не я обича. Очите му шарят. Виж как ме гледа на събранията. Права си, че очите му шарят, но дори си неговия тип. Нещо говори с него, ще изпизнае чувствата. Искала да ти вземи мъжа. Чакай, спокойно да не вземеш да спукаш някой силикон. Хайде, че яденето е готово! Мило, мама ни вика в борден боб станеница. Мило, аз пазя Талия. Абе, я не се излагай, Боб е диетичен. Да, аз ям наденици всеки ден. Мило, айде към двор преди мама да изява Боба. Женичката ми, ела да ти го Абе, тръпна се, пробвай да... Че я не знам какво ми стана. Трябва да намеря нещо да бодна, че положението е зле. От собствения ми брат. Да. Искате ли да ви помогна с турбите? Пак да ти беше ранчо, мани тия турби. Лада ми оправиш телевизията, че ми загуби сигнал. Мога ли да дръж ми турбите, че ми тежат? Ох, да бях този клин. Какво ни избие само как ти се направя, брат, ти ще налаза. Чакай да те начини.